За трета поредна година си празнувам рождения ден с вас. Дами и господа, Алекс ще става на 18. Тази година рождения ден ще го празнувам в Event Room Place в град София, тук ви оставам пълния адрес. Датата е 21 септември, събота. Принципно моят рожден ден е в понеделник, но за да е удобно на всички. Зор да се рода в понеделник. Защо в понеделник? Да беше петък поне. Както и да е. А партито започва от 1 до 4. Може да си вземете билет за него в Билет БГ, като напишете рожден ден на Алексчето. И побързайте, защото тази година местата са 2 пъти по-ограничени от миналата. Демек максът е 50. След 50 човека не пускаме никой. Да, адски лимитирани са, но за да има хапване, пиване, награди, забавление, абсолютно всичко за всички, трябва да са по-малко хора. Ще бъде уникално, ще може да се видим с абсолютно всички и да се снимаме, така че ако искаш да бъдеш част от моят рожден ден, отивай бързо да си вземеш билет от Билет БГ. Между другото, днес заснехме последните сцени в домът на Никола, така че обявяваме скоро и драма втори сезон. На 16 септември, като няма да си празнувам рождения ден, поне ще може да видите песента за нея, която се казва с мен в рая в моя YouTube Алексчето 1.